тогава още не вярвах в себе си. Ти ми показа, предаде ми своя опит и ме научи на най-важното, че трябва да опитам сама, за да повярвам, че мога. Благодарна съм ти, бабо, защото нямаше да пожена тези резултати, ако не бях посяла семената сама. Разчитай на нас, когато искаш да разчиташ на себе си. Бизнес кредити с индивидуален подход към всеки клиент при ясни и прозрачни условия. Заповядайте в най-близкия до вас филиал от UniCredit Bulbank, банката с най-голям дял в финансиране на микро и малки фирми.